Здравейте! Аз съм Мария Боева и днес съвместно с CloudCard ще ви разкажа как да създадете първата си Google AdWords кампания, който ще използваме за пример. Когато създадете свой Google AdWords акаунт, първата страница, която ще видите е точно тази. И ето, започваме с създаването на първата си Google AdWords кампания. Кампаниите в Google AdWords могат да бъдат Search, Display, Mobile и такива за тегляне на приложения. В нашия случай ние ще направим една стандартна Search кампания. Search кампании са именно тези кампании, които са рекламите, които виждате когато влезете в Google, напишете определена ключова дума и първите 3-4 позиции, които виждате като реклами. Това са рекламите в Search Network на Google AdWords. По дефолт, както виждате, Google AdWords дава да се създаде или кампания, която е от типа за мрежа за търсене и за дисплейната мрежа едновременно. Това е доста грешна стратегия, тъй като цената за дисплейна мрежа е доста по-ниска от тази за мрежата за търсене. И създавайки такава кампания, най-малкото, което ще бъде, че за дисплейната мрежа ще бъдат таксувани точно толкова, колкото за мрежата за търсене, което е много грешна стратегия. Затова винаги избирате, създавайки кампания, или единствено мрежата за търсене, или само дисплейната мрежа. В нашия случай избираме мрежата за търсене и включваме всички функции, тъй като това е най-добрият вариант, за да ни се покажат по-надолу по-голям брой възможности, по които да таргетираме. Така, нека кръстим нашата кампания Тест 1, за да продължим нататък. Може вече в зависимост от бизнеса да прецените дали искате кампанията ви да се показва само в мрежата за търсене или в мрежата за търсене плюс партньорските сайтове, с които Google работи. Избираме локация, като в нашия случай, ако сме онлайн, ние сме онлайн магазин в България, избираме България. И ето тук идвам тази Advanced опция, която всъщност ние я включихме едва след като натиснахме All Features. Тази опция ни позволява да таргетираме в локацията, която сме избрали. Това дали... Ето направо ще ви дам пример. Когато изберете първата опция, вие казвате на Google, че всички хора, които, например, потърсят маркови дрехи в България, ще виждат моята реклама независимо дали те живеят в Германия, в Австралия, в Щатите или където и да било. Втората опция, People in my target location, казва на Google, искам само хората, които се намират в България, да виждат тази реклама. Това според мен е по-добрият вариант, като ако наистина имате онлайн магазин в България, примерно както дадох пример за дрехи, и не правите доставки до щатите, по-добър вариант е, разбира се, само хората в вашата таргет локация да виждат вашата реклама. Това важи също и ако работите само в един град и така нататък и не искате примерно в цяла България да ви се виждат рекламите. Продължаваме към таргетирането по езици, което според мен също е доста важно. Дали ще изберете само български и английски, зависи от това какви са настройките на браузъра. Тоест, ако вие сте англичанин, който живее в България и настройките му на браузъра са на английски, вие ще виждате рекламата, ако ние сме кликнали на английски, но ако сте французин и в същото време пак браузъра ви, Google Chrome браузъра ви е настроен на френски, но живеете в България, няма да виждате тази реклама. Затова според мен най-добрият вариант е да се изберат всички езици, тъй като в България вече живеят доста чужденци, които ползват нашите услуги, купуват онлайн и е добра възможност и те да имат достъп до това да виждат рекламите ви. Продължаваме към стратегията за цена на клик. Тя може да има няколко опции. Едната е да е автоматизирана в този случай и да кажете на Google, искам ти да прецениш колко пари да ми вземаш на клик, но искам да има максимално много кликове. Това е първата опция, която той показва по дефолт. Като ето в това квадратче може да кажете, че тъй като Google, нали, все пак, когато таксува автоматично
може да вземе доста висока цена на клик. Все пак имате опция, в която да му кажете, примерно, искам да ми вземеш максимум 50 стотинки. Това е лимита ми. И т.е. от 1 до 50 стотинки той преценява колко пари да ти вземе, в зависимост от това да реализира максимално много кликове. Следващата опция, която имате в този случай е да таргетирате по това, на коя страница искате да се покаже вашата реклама. Можете да кажете, искам рекламата ми да се показва в първите резултати или да се показва където и да е на първа страница. По този начин пак залагате цена на клик и дневен бюджет. Следващата, ето тази опция е доста интересна, която искам да ви покажа. Тя е свързана с това, че можете да надминете ваш конкурентен сайт. Например, ако продавате дрехи и знаете, че ваш много голям конкурент се казва дрехи.bg, примерно, не знам дали има такъв сайт, вие може да напишете неговото име ето тук и да кажете, че искам в примерно 80% неговия домен, да. В 80% от случаите искате вашия сайт да се показва над неговия и в същото време отново да заложите максимална цена на клик. Примерно може да дадете максимум 1 левче за тази цел, за да се показва вашия сайт над неговия. Тук отново си залагате стандартна цена на клик и дневен бюджет. Manual CPC е една добра възможност, ако искате сами да си тествате колко пари взема Google и наистина ви се занимава с това да проверявате по-често профила и вие сами да контролирате цената. Чрез Manual CPC това е най-добрият вариант, по който вие може да виждате всъщност реално колко струва цената на клик и горе-долу да изчислите колко плащат и вашите конкуренти. Но ако тепърва започвате с Google AdWords кампании, ви препоръчвам да започнете с автоматичното таксуване реално и може би след 2 седмици да видите, че Google AdWords ви е взел примерно ви взема около 15 стотинки на клик. Тогава виждате, че всъщност за вашата ключова дума тя струва средно около 15 стотинки и тогава може да смените на Manual CPC и да си заложите примерно тук 15 стотинки на клик. Бюджетът в Google AdWords е на дневна база. Винаги. Няма опция седмична, месечна и така нататък. Затова примерно залагате 30 лева на ден. Delivery метод е колко често искате да ви се показва рекламата. Тоест, ако вие таргетирате на много конкурентна ключова дума, където примерно има по 2000 търсения на ден, така да го кажем, и имате само 30 лева бюджет на ден, вашата реклама при стандартната опция за доставка ще се показва, например 2 часа ще се показва, след това 2 часа няма да се показва. Идеята е, че през целите 24 часа на денонощието рекламата ви ще е активна и ще върви. При Accelerated, при 30 лева дневен бюджет, вашата реклама ще се показва през цялото време, докато се изчерпа бюджета ви. Ако той е прекалено малък, може да се получи така, че примерно до 10 часа сутринта вече да се изчерпа от целият ви бюджет и рекламата вече да не се показва. Затова препоръчвам, ако нямате някакви много такива промоции и важни активности, които са само днес разпродажба, следващите 24 часа, 48 часа и така нататък. Ако е този случай, ви поръчвам Accelerated, за да може да покриете цялото търсене, но в същото време трябва да имате доста висок бюджет. Но ако се рекламирате стандартни реклами, най-добрият начин е да имате стандартно показване на рекламите. Можете да използвате, да имате настройки за това кога искате да ви стартира рекламата, също така да имате график, по който да се показва всички дни от понеделник до петък, само вторник, сряда, от часове от кога до кога, което е доста полезно. Примерно, ако решите, че не искате извън работно време хората да ви кликат в сайта, защото поръчката може да е свързана с обаждане, тогава да няма човек, който да вдигне телефона, можете да кажете, че искам от понеделник до петък от 9 до примерно 18 часа да ми се показват рекламите. Така. Това също е доста добра опция. Ad Rotation е опция, която позволява
Ако в една рекламна група създадете примерно 3-4 рекламни послания или реклами, чрез първия вариант вие казвате на Google, искам Google да прецени кои реклами да ми покаже, в зависимост от това, кои ще бъдат най-кликаеми, най-атрактивни за клиентите. Аз ви препоръчвам тази опция, Rotate Evently, защото чрез нея вие му казвате, искам в продължение на 90 дни да показвате, Google да показва рекламите поравно. Тоест, ако имате 4 реклами, вие за всяка една реклама ще получите по равен брой импресии, т.е. около 25% от всяка една реклама ще бъде показвана в мрежата за търсене. И след това ще може да видите реално коя има най-висока кликаемост, коя е била най-атрактивна за клиентите и да оставите само нея. Разбира се, не е нужно да чакате 90 дни за това, може и 30 дни да ви свършат работа, може и 2 седмици. Така, значи това са основните настройки, които трябва да направите, за да задействаме рекламите и да създадем, всъщност това са настройки на ниво кампания. Следващата стъпка, която идва, е създаването на рекламна група. Както знаете, в мрежата за търсене първо се създава кампания, след това под кампанията се създава рекламна група, под рекламната група се създават реклами и с рекламите вървят и ключовите думи. Така че след като вече създадохме кампания, е време да се създадем на рекламна група. Нека просто да кръстим едно, за да ни е по-лесно. Така. Ето аз ще създам една примерна текстова реклама, използвайки сайта на Griva Cosmetics, което е онлайн магазин за продукти за коса, за тяло и така нататък. Ако във вашия случай, например, вие имате онлайн магазин с няколко категории, ако, например, продавате дамски дрехи, тъй като там се сещам, че е доста обширна категорията, и имате дамски дрехи, мъжки дрехи, рокли, поли, блузи, панталони, свичери и всичко останало, за всяка една категория и подкатегория трябва да създадете отделна рекламна група. Тъй като по този начин вие ще може да напишете по-конкретни рекламни послания и да използвате по-целенасочени ключови думи. Ето, ще ви дам пример. Това е ежедневно увлажняващ лосьон за тяло, спрей за лесно разрестване, крем за лице, комплект за шампуан, комплект шампуан и балсам за косопат. В този случай ще вземем ето тези двата продукта. Ще копираме URL адрес тук. Всъщност това са доста нови реклами. Може би преди не повече от месец Google ги пуснаха за България. Така че ще ви е доста интересно, тъй като възможностите, които сега вече се дават, са доста повече от към ключови думи, от към креативност. Имате хедлайн, първият хедлайн, който е с 30 символа, вторият е с отново 30 символа и description, който е 80 символа, което е почти 2 пъти повече, отколкото беше до сега и дава 2 пъти по-голяма възможност за креативност. Така, вече сме въвели финалния URL адрес. Никога не слагайте URL адрес, който да бъде началната ви страница. Това е много грешно, тъй като ако примерно наистина рекламирате в този случай шампуан за косопат и отвеждате хората на началната страница, вие не ги отвеждате в конкретния продукт, който продавате, ми просто където има много продукти. Ако имате сайт с още повече продукти, нали става съвсем объркващо, те да се ровят как да стигнат до определения продукт, който искате да рекламирате. Затова винаги ги отвеждате или към определен продукт, или към определена категория. Но там трябва да е насочена рекламата ви. И така, нека да започнем да пишем рекламния текст. Така. Конски шампуан и балсам. Ето.
не ни се събра рекламния текст и така малко ще го попроменим. Няма да го мислим много, за да не ни отнема време. Но, не знам дали ви направих впечатление. Значи първото нещо, което правя, всяка една думичка е с главна буква. Това е много важно. Сложих накрая удивителен, въпреки че с новите рекламни послания вече това не е необходимо на първия ред да има точка, на втория ред да има точка, тъй като те си се оформят доста добре. Когато всяка една дума е в заглавието е с главна буква, това увеличава кликаемостта на рекламите и е доста добър вариант. След това въвеждаме хубаво е в тези рекламни текстове да включите нещо като безплатна доставка, 50% промоция до 31 октомври и така наречените всякакви call to action изрази, които ще накарат потребителите да кликнат на рекламата ви. Всяко нещо, което ви е предимство пред останалите е плюс за вас. И е хубаво да го вкарате в рекламните си текстове. Ето тези две поленца ви позволяват всъщност реално ето тук, където е URL адреса, след URL адреса да вкарате отново ключовите думи, които искате да рекламирате. По този начин ще намалите цената на клик, ще увеличите ранка на самата си реклама. Като в този можем да напишем конски шампуан. Ще взема описание директно от сайта, за да не го мислим и за да ви покажа как вече окончателно изглежда самата реклама. Така. Ето. Всъщност това е начинът, по който изглежда рекламата. Конски шампуан и балсам, безплатна доставка, примерно безплатна доставка за България. Така да го напишем, за да се запълни текста. И ето това допълнителните ключови думи, които могат да се включат в URL адреса, които, както вече ви казах, намаляват цената на клик и покачват ранга. След това вече идва възможността за писане на ключови думи. Едно рекламно послание е изключително недостатъчно, за да покрие цялото търсене от ключови думи, които вие искате да сложите. В нашия случай ние написахме реклама заглавие, в което сме включили ключовите думи конски шампуан. Затова към тази рекламна група слагаме и тези ключови думи конски шампуан за растеж и така нататък. Когато включим вече в рекламните си описания Mine Intel, както е всъщност самата марка на шампуаните, можем допълнително да включим и тези ключови думи. Тоест, за всяко едно рекламно описание включвате отделни ключови думи. Това е най-добрият вариант. Запазваме рекламната група. И нещо много важно, което трябва да ви кажа. Ето всъщност сега, тъй като е нов акаунт, ме изпрати към метода на плащане. Ще го пропуснем. Влизаме в тестовата си кампания. В първата рекламна група. И отиваме на ключови думи. Google ни дава предложение, че всъщност на първа позиция, примерно тази ключова дума струва 17 стотинки, тази струва 19. Препоръчвам ви да ги напишете, да напишете препоръчителните от Google цени, тъй като ако не ги напишете, вероятно изобщо да не ви тръгнат рекламите. Ако качите с 2-3 стотинки, не мисля, че е толкова фатално. Много е важно да модифицирате правилно ключовите си думи, т.е. по този начин направени ключовите думи, те са с широко таргетиране, т.е. broad match. В този случай, всеки, който потърси конски шампуан в ветеринарна клиника, например, ще му излезе рекламата, което за нас не е окей, тъй като ние не сме ветеринарна клиника и не продаваме конски шампуан за животни, а специално разработен за хора. Затова
трябва да модифицирате ключовете си думи. Ето по този начин. В този момент те са broad match. Следващата опция е да бъде exact match или phrase match. Exact match, когато сложим exact match, ето виждате, че те се промениха в кавички. Това означава, че само хората, които напишат конски шампуан, само те ще видят рекламата ни. Тоест, няма конски шампуан за животни, няма шампуан за коне или каквото и да е било. Само единствено ето тази фраза ще доведе до показване на рекламата. Това е функцията за exact match. За phrase match разликата е, ето тук дойдоха кавички, разликата е, че след кавичките може да има някакво допълнение, може думите вътре да са разбъркани. Ето както е примерно тук конски шампуан за коса. При възможността за phrase match може да бъде шампуан за коса от коне. Примерно. Мисъл, по този начин написана ключовата дума, тя ще доведе до показването на рекламата. Но ако бъде тази опция в exact match, това означава, че само хората, които търсят конски шампуан за коса, само те ще видят рекламата. Това е основното. Във всеки един случай ви препоръчвам всичките ви ключови думи да си ги направите или exact match, или phrase match. Това са едни от основните неща, които ви трябва за създаването на кампания. Друго много важно нещо е да си създадете ad extension-и. Ad extension-ите също ви позволяват да отвеждате хората към конкретни страници и категории. Те могат да бъдат ad extension за разширение за определена категория, за обаждане, за локация и доста други, които е хубаво да си ги разгледате и вече да прецените кои ще ви свършат работата, тъй като не всички са необходими за всички бизнеси. В този случай ние ще направим един примерен ad extension за допълнителен линк към сайта. Просто ще ви покажа как се създава. След като сме създали реклама за конски шампуан, можем да добавим линк за спрей за лесно разресване на косата, който ще се появява като линк под самата реклама за конски шампуан. Перфектно се събра и запазваме. И ето, всъщност тук вече се появява линк. Така може да си добавите колкото си искате на брой линкове. Така. Това е относно линковете. Благодарение на предния семинар, който гледахте, за това как да си поставите кодовете в Tag Manager, аз ще ви кажа само как да генерирате кодове за ремаркетинг. Като ремаркетинг е изключително важен в случаите, когато искате да ретаргетирате хората, които вече са влезли в сайта ви, но, например, не са направили покупка. От Shared Library Audience избираме Website Visitors, Setup Remarketing. Казваме до кого искаме да бъде изпратен ремаркетинг кода. И го изпращаме. Автоматично Google създава първата ни аудитория, т.е. всичките посетители, което мисля, че по дефолт е през последните 30 дни. Тоест, вече създаден ремаркетинг списък и ние можем да пускаме реклами към хората, към всичките посетители, които в последните 30 дни са посетили сайта. След като сме написали имейла си, ние ще получите подробни инструкции по имейл, точно как да бъдат поставени, къде и как да бъдат поставени ремаркетинг кодовете. Другият много важен код, който трябва да създадете, е кода за конверсии, а именно този код, който показва колко точно продажби са осъществени в сайта ви. Това също много лесно може да си го поставите в Google Tag Manager, просто трябва да си прегледате предното видео. Примерно го представяме продажби. Колко ни носи една продажба. И всъщност това е основното. Ето го кода. Не забравяйте, че той се поставя на последната страница, след като вече е направена продажбата, както аз наричам thank you страницата, където вече благодарим на клиентите, че
са осъществили продажбата. Това са основните неща. Надявам се да са ви били полезни. Това е от мен. Защото с CloudCard е лесно.